Въпреки указанията на Националния оперативен щаб за спазване на по-голяма дистанция, тук пред пощенска станция, в жилищен комплекс Бистрица, в Дупница се струпаха група хора, дошли да вземат своите детски и също така помощи, които са им отпуснати от държавата. Но пък в крайна сметка, след намесата на служителите на полицията, тук групата хора бяха разредени на по-голямо разстояние. Ето какво споделиха и тук чакащите пред пощенската станция. След като са толкова много хора, не се ли притеснявате? Ими не, чакаме парите да си вземеме. Какво да правиме? Добре, преди малко бяхте, на куп сте се събрали пред пощенската станция, нищо против, ама вие не спазвате ли поне някакви правила? Говори се постоянно по телевизията, да сте по-внимателни. Да, сега вие сте сложили маска. Да. Но имаме и малки дечица. Има, да, това е опасно, боиме се. Но Господа не пази. А какво чакате сега да получите? Детските. Да, да се вземе лекарства, маски пак. Да не фане вируса. Нема да е зле да донесеш маски, щом толкова много се притеснявате за този коронавирус и ние се притесняваме. Ама не е нужно сега да не снима, да не притесняват повече. И ние имаме по 7-8 деца и ние имаме някакво притеснение. Но не е па такава паника. Това е сега паника, къде снимат, брат. Това е излагация. Това е жива излагация. Тук седим и ние чекаме като вас. Напълнили сте си и дома. Добре, нищо против, обаче... Това правим. Чекаме да взимаме пари, да напълним храна, защото не се знае. Утре други ден магазинът затваря. Да зареждаме, да. Нещо да има в хладилника. И ние се мотаме за това тук. Не сме дойдели да се караме, не сме дойдели да правим циркове. Да се биеме, па да. Маски, няма нищо лошо в това. Въпрос е да се спазват някакви елементарни указания. В смисъл, то няма нищо лошо в това, което правите. Въпрос е да сте на по-голямо разстояние, защото все пак има риск от прехвърляне на зараза. Не, няма нас. Нас не пази един единствен. Как пази нас, така пази вас. Всеки един, кой какво е създал, да, има наш спасител Господ. Ние сме вярващи хора и не позволяваме толкова да се нарушава вярата, защото имаме Господ. И Господ ще не пази. А иначе вътре в пощенската станция по един или по два напуска? По един човек пуска жената. Повече не. Защото тя се опасява и тя да не се зарази от който идва, от коронавирус. Призивът към всички е по-голяма отговорност, освен към собственото здраве, към това на околните. Защото риска от зараза все пак съществува.